Здравей, България! Решенията на депутатите за бюджета за следващата година ще коментираме с следващите ни гости. При това съвсем практичен план в тези части, които много-много пряко ни касаят. Нека ви представим гостите в студиото. Георги Ангелов е тук, старши икономист от Отворено общество. Икономистът Михаил Кръстев също така, Илиян Войнов, както и Преслав Райков, финансов анализатор. Здравейте! Добро утро и добре дошли! Кажете ни в началото, изключително практичен въпрос. Опитвахме да уточним и да си преведем текста, прият от депутатите сутринта с Мира. Касовата бележка, ако не ми я дадат, какво означава да задържа плащането? Представих си го като държейки 100 лева, които не пускам. До последно не ги пускам. Защо беше записано по този начин? Означава ли, че мога да си тръгна, ако не ми дадат касова бележка? После ще говорим вече и по-задълбочено по другата част. Както се казва, нали, счетоводните среди, чакаме указания от НАП. Какво да точно каже. Означава това и как точно ще се прилага. Според вас как? А може би някъде работи това, нали? Идеята беше тия, които имат много сив сектор, да бъдат принудени да се отчитат, което става през бележка. Ще се работи ли това? Ще мога ли да си тръгна без да платя за услугата? Има ли разлика между мога да не платя и трябва да мога да задържа плащането? Ами мога да не платя е много ясно. Просто ако не ти даде бележка, не плащаш, а това с задържането... На някой ясно ли му е как може да стане това в крайна сметка, ако не ми дадат касова бележка в ресторанта, пък защо съм само в ресторанта, може и на други места? Предполагам, че всеки по-ожесточен спор на тема данъчно законодателство и облагане и издаване на касова бележка, в крайна сметка ще опре или до някаква форма на саморазправа между заведенията и клиентите, или до призоваване на отговорните органи. Тъй, че ако някой клиент тръгне да си ходи и да не плаща, предполагам, че ще се стигне до полиция. Да, вие какво мислите по този казус, за да минем към другата част от разговора? Лично според мен ще създаде само административен хаос. Именно върху това как ще се прилага спецификите на определени търговски обекти. Ресторант от една страна има други търговски обекти, които така или иначе по закон, знаете, до напускане на търговския обект след покупка трябва да пазим своя касов бон. Това ако нещо. Ако са ни го дали, да. Кой е виновен? Според мен проблемът наистина ще възникне, тъй като едно е текста в закона, друго е неговото прилагане. Ако си спомняте, преди 6-7 месеца се прие, че всеки гражданин на държавата може да си получава парите по сметка в банката без никакви такси. До момента няма никакви указания как това става и реално това не се прилага. Нали сега общо взето трябва да се изчака да се види дали... Тук не... чакате указания... Някакъв съвет за тия указания, за да се работи това? Не, просто трябва явно да се напишат от НАП или от органите, които контролират този процес, за да се види как става това нещо, защото наистина без такива указания най-вероятно ще се стигне до някакви перерекания. Понеже това беше анонсирано като мярка, която трябва да доведе до изсветляване на този сектор, от който подозираме, че се крият много приходи, не можем да му сложим тикче, че е мярка за изсветляване, така ли? За мен ресторантите получават последна отсрочка да покажат, че могат с ниска ставка наистина да спрат, да укриват и да почнат да плащат. Ако те наистина го направят, тогава ще докажат, че с ниска ставка може да има повече приходи. Но ако не го направят, край. Приключва. Добре. Между другото, има краен срок за това облекчение за ресторантите, 31 декември. Така че не е, нали, първоначално депутатите гласуваха безсрочно за винаги да остане. Сложи се краен срок, така че те имат краен срок. За или да направят ли нещо. За 9%. Да, или трябва да си осветлят бизнеса, или това ще бъде премахнато на 1 януари. Така че имат малко време да се стегнат. Добре, преминахме към по-голямата картина. Ще излязат ли сметките в бюджета, кое ви прави най-голямо впечатление? Наистина, социален ли е? Ще го усетим ли това по добър начин или ще се усети по лош? Господин Кръстев. Сметките в бюджета най-вероятно няма да излезе, така както не излезе и приходната част в бюджета за 2023 година, макар че беше пред през лятото на тази година. Приходите, които бяха заложени, бяха оптимистични. Тогава всички предупреждавахме, че бюджетът е прекалено оптимистичен. Той не се изпълни в приходната си част, най-вече по отношение на събираемостта от ДДС.
Разбира се, до някаква степен по собствено желание на правителството, тъй като не беше отменена тази намалена ставка за ДДС за конкретни бизнеси, не беше позволено влизане на някакви стоки, които също генерират ДДС от сделки от чужбина и съответно се стигна до по-ниска събираемост. Сега отново се залага много висока събираемост. Тя се залага над тази от тази година. Отново най-вероятно няма да се изпълни, отново най-вероятно ръста на икономиката, така както е заложен, поне на базата на прогнозите на други институции, няма да се реализира. И същевременно обаче ние, докато прогнозираме ръст на икономиката от над 3%, прогнозираме, не прогнозираме, а разписваме дефицит от 3%, който трябва да отбележа тук и е много важно, а не е някаква цел, която трябва да гоним. 3% е червената линия, която е записана в българския закон, закон за публичните финанси, че не може да се прекрачва. Всичко над 3% е незаконно. Това е все едно, за да си представят зрителите. Имаме ограничение в наказателния кодекс за това, че над 0,5 промила, ако шофираме, това е незаконно. Под 0,5 промила е разрешено, но 0,5 промила е незаконно. И това е едно, всеки път, когато ние шофираме, както всеки път, когато правим бюджет, да се опитаме да нацелиме точно тази граница от 0,5%, така че да бъдем законни, а да не бъдем незаконни. Ние всъщност чакаме да се случи катастрофата, която катастрофа напълно е възможно да се случи в публичните финанси. Какъв е риска обаче, ако наистина са надценени приходите? Какво се случва тогава? Ще има ли проблем или просто се балансира през тия разходи, които също са надценени, които за всички е ясно, че няма да бъдат изхарчени най-вероятно? И оттам нещата излизат балансирани на баланс. Общо взето, наистина и разходната част е надценена и вече години наред, може би цяло десетилетие, се залагат огромни капиталови разходи, обещават се магистрали и така нататък. И нищо не може да построим. Колко преди 5 години даваха пари на общините да построят детски градини, да решат проблема. Решен ли е проблема? Не е решен. Ама това, защото се взимат пари, за да се балансира или защото няма готови не, проекти, няма например? Готови проекти, ние нямаме готовност. Всеки мрънка за пари, даваш му пари, той казва, ами аз нямам проект. Сега 5 години ще мисля проект, ще отчуждавам имоти, ще правя обществени поръчки. И това е целият проблем. Ние не мислим въобще за инвестициите. Какво мислите, че ще случи с инвестициите? Ще избягат ли големите фирми, онези казвам, с 15% данък? И тази концепция на Асен Василев, че докато не се дигнат парите тук, няма да имаме, ще сме винаги бедни, стабилно бедни, че по-добре да се инвестира в труда, в заплатите, в доходите, за да се привлича работещо активно население и да остава тук, пък да се отплати по-късно, може ли да сработи? Ами, според мен логиката би следвало да бъде друга и тези капиталови разходи трябва да станат водещи, защото ние всички като общество това виждаме основно като нашия принос към бюджета. Пътищата, инфраструктурата, която след това спомага на бизнеса да остане тук и да привлече хора. Аз не мисля, че насочването на еднократни плащания и такива социални програми ще успее да реши големите проблеми на българската економика. Не, говоря економика. За тия трайните. Примерно с 20%, толкова да се вдигне минималната работна заплата, да, като стъпка е, нали, рекордна. Тя ще се вдигне, всички други дисбаланси в економиката остават и следващата година пак трябва да я вдигне. С минимална работна заплата не може да направим никой богат. Това е доказано, няма как да стане. Така че трябва да гледаме по-дългосрочно как може да помогнем на тези, които генерират стойност, а именно бизнеса. Това да им дадем инфраструктура, адекватна на случващото се, защото България става вече неадекватна на случващото се около нас. Дори и съседните на нас страни, които считахме за много назад спрямо нас, вече изпреварват в доста насоки. Трябва да се даде свобода, според мен, и на общините, и на регионите, където стратегически бизнеси, инвеститори и сектори от икономиката генерират стойност, която ние после искаме да преразпределяме. Имаме много такива сектори. През последните 2 години направихме доста неща, за да им попречим. Не да им помогнем, а чисто административно да им се намесим. Да им забраним вноса на определени продукти от определена локация, да им вдигнем концесионни такси. Това нещо трябва да спре и трябва икономиката по-устойчиво да расте. Да, еднократното плащане ще вдигне с 20% минималната работна заплата. Следващата година разговорът ще бъде същия, тя пак ще си бъде минимална. И, Господин Войнов, тази логика няма на финансовия министър, няма богата държава с бедни граждани.
Означава ли, че трябва да се дава дори понякога над възможностите ни? Това крие ли рискове или пък вие я приемате за, как да кажа, справедлива и логична? Вижте, проблемът е, наистина България изостана изключително много по отношение на, и на своето развитие, и на доходите спрямо средноевропейските, но въпросът е, че ние вече се намираме в друга икономическа ситуация. Общо взето това, което се наблюдава в света е, че работната ръка намалява. Ние изпитваме това също в България. България е една от държавите, която така доходите надхвърлят инфлацията, т.е. ние не загубихме от това, както се случи в много други държави, реалната покупателна способност, въпреки, разбира се, че това може би не е обществено споделено мнение, но така или иначе България излезе в една добра кондиция от двете кризи, които преминахме, здравната криза и инфлационната криза. Даването повече, отколкото е логично да се даде. Може ли да се отплати да се е струвало? Това, или просто няма как? Когато имаме доходи, които надхвърлят производителността на труда, това винаги води до ценови натиск в икономиката и до по-голяма инфлация. Тоест, ние, нашата цел трябва да е инвестиции в икономиката, които привличат външни инвеститори, които развиват брутния вътрешен продукт, увеличават икономическото развитие, увеличават доходите, което това да бъде логическата верига, нали, как да се повиши покупателна способност на хората, а не да се раздава чрез бюджета, защото това в края на краищата увеличават цените, увеличават инфлационния натиск, но не води до икономическо развитие. Виждам по отношение на даването и колко така щедра трябва да бъде държавата и може ли да има богата държава с бедни граждани, че напоследък много често се дава за пример Гърция. Гърция може ли да е пример? Там си, да, вдигат си доходите. Знаете след какви много-много трудни години, в които държавата беше едва ли не пред фалит. Сега се говори за нея, айде не като за чудо някакво икономическо, но определено като за държава, която е направ... голям скок. Да, да. Това справедливо ли е? Разбира се, всъщност наистина парадоксът и иронията е, че при 15 години Германия беше силният двигател на Европа, пък Южна Европа беше дадена за лош пример. Сега е точно обратното. Сега Южна Европа тегли, туризма възстановява се, бюджетните дефицити там намаляват. Изплащат се дълго. Южна Европа, и държави? Португалия, така, Испания, Гърция. Това са най-проблемните страни от преди. Сега се справят най-добре, а Германия не може да се мръдне. Тоест, тя е в една стагнация вече цяла година и не знае на къде отива. Тоест, имаме наистина една такава промяна в географията, което за нас е добре, защото ние сме по-близо до тази част. И ние десетилетия страдахме, когато нашата съседка Гърция потъваше, нашия най-голям търговски партньор като потъва, и ние не се справяхме добре. А така, на прав път ли сме в момента? Мисля, че сме частично на прав път с фокуса върху инвестициите. Проблема е, че малко се разводняват нещата. Знаете, вчера беше гласувано на облекчение по данъците за компании, които инвестират, което е добре. Но също така беше гласувано едно облекчение за да не се облагат с данък субсидиите на земеделци. Тоест не стига, че им даваме пари, ами и данък да не плащат. Тоест едното насърчава инвестициите, едната данъчна промяна насърчава инвестициите, другата данъчна промяна насърчава субсидиите. Сборно синулираш ефекта ли така? И казваме, че някакси няма фокус върху едно единствено нещо. Да кажем, ако правите инвестиции, ви даваме данъчни облекчения да расте икономиката. А един е поискал от субсидиите, други е поискал от това, трети от ресторантите. Т.е. има едно малко става като швейцарско сирене. И от тая гледна точка казвам, че няма фокус. Добре, ако съм инвеститор и погледна Румъния, Гърция, Сърбия, България, какво ще видя, като кое ще ме изкуши и кое ще ме отблъсне? Просто гледаме картата и разсъждаваме. Имаме 1 милиард и трябва да... Имаше такива примери дадени с... апаратура, техника за облачна, Google, Microsoft и така нататък. Искаш да инвестираш 1 милиард в нещо модерно, дигитално. Къде виждам, че ще ми се получат нещата на картата? За съжаление, България губи абсолютно своето конкурентно предимство по отношение на привличане на инвестиции. Ние на практика ефективно отменихме плоския данък с вчерашните промени в законодателството, повишавайки данъчната тежест върху големите компании, т.е. върху инвеститорите, за които вие говорите. Тези 15% глобален данък, които между другото нито беше нужно в рамките на служебни правителства да участваме и да приемаме такъв ангажимент, нито пък беше нужно да го имплементираме. При околните не е ли така по този параметър? Не, други държави, които са наши конкуренти,
конкуренти се възползват от възможността да отложат имплементирането в по-дълъг срок. Кое, Румъния? Гледам пак картата на Балканите. Защото им е изгодно да инвестирам там, където и работната ръка е. Сходни с нашите икономики, ефтина. Отлагат с имплементирането на това законодателство, не толкова бързи срокове, колкото ние. А между другото, с повишаването на максималния осигурителен доход също гоним инвеститори, които имат висока добавена стойност, тъй като това е по-висока данъчна тежест, както върху работещите в тези сектори с най-висока производителност, така разбира се и върху техните работодатели. И когато погледнем кога България всъщност започна да трупа своите богатства, които сега политиците умело разпределят. Това се случи, когато ние въведохме ниска данъчна тежест на фона на околните наши държави, ниска обща данъчна тежест, опростено данъчното законодателство с равни ставки. Виждаме, че и по отношение на ДДС това се нарушава. Виждаме, че по отношение на корпоративен данък това се нарушава. Да, от тук нататък ние поемаме по пътя на данъчна реформа, на въвеждане, може би на различен тип данъчно законодателство, което да товари повече както домакинствата, така и бизнеса, за да могат да се набавят тези средства, необходими за социалните програми. А иначе на становището, че няма богата държава с бедни хора, всъщност не е нужно да гледаме Гърция, нормално е да погледнем България. През последните 4 години бюджета на Националния осигурителен институт по отношение на изплащането на пенсиите се повиши двойно. Българските пенсионери не са забогатяли двойно. Цената, която ние плащаме за тези нерентабилни повишения, всъщност е една инфлация, която потребителите и най-уязвимите социални групи страдат най-много от нея. Добре. Тъй, че безплатен обяд няма. Само тук да кажа нещо, понеже ние много сме самокритични, но ще ви кажа, че съседна Румъния по 18 пъти годишно променят данъци, осигуровки, прагове и така нататък. Сега, октомври месец, имаше едно облекчение за IT бизнеса в Румъния. Той не плащаше данък. И на 1 октомври го отмениха. Ама нали видяхте потребителската кошница? Там се пълни, пак за заплати, тук обръщам, 13 пъти. С същите продукти ние пълним 7 пъти. Явно по-добре им се получава. Аз искам да казвам, че от една точка на данъци ние сме добре. Даже в Румъния въведоха един данък като процент от оборота. Т.е. ако данък печалба е много ниски приходи, да, плащаш и процент от оборота, което дигна двойно данъчната ставка. Това, което на нас ни пречи, което го има в Румъния и в Гърция, е този фокус за цялостния пакет, който даваш на инвеститора. И затова те могат да привлекат Google и така нататък. Те казват, кажете какво искате. Нали? Това ви даваме ви дългосрочно, ако искате в бизнес парка, даваме ви субсидия, даваме ви каквото искате, добре, даваме, да, за да дойдете тук. Както Германия привлече 3 завода за чипове. В Европа никога не е имал толкова завода за чипове. Просто ние миналата година давахме 6 милиарди да субсидираме цената на тока, а Германия каза, освен да субсидираме цената на тока, част от парите ще ги дадем за нови заводи. Това ние не го правим. Буквално с една дума, за да репликирам по отношение, разбира се, извинявайте. По отношение на Румъния, те въведоха много облекчения по отношение, например, на строителния сектор по време на пандемията. И затова там икономиката продължи да расте в това направление. В България не расте. Нашите грешки къде са, господин Войнов? И с тия последни данъчни решения, глобалния данък, максималния осигурителен доход, режем ли клона, на който седим на практика? Има такива моменти в студиото, Какво да направим? Да. Проблемът е, че наистина прогнозата за следващата година сега са изключително оптимистични и имайки предвид, че текущите нелихвени разходи на бюджета са от порядък на 83-85%, когато ние заковяваме такива големи разходи, социални програми, нали, увеличение на пенсии и така нататък, единственият буфер, който ни остава, когато икономиката не се представя толкова добре, каквито са и очакванията за следващата година, да намаляваме капиталовите разходи. Това автоматично води до по-забавено развитие, по-малки инвестиции, по-малки доходи. Така че, според мен, трябва да се търси, да, социалните разходи са важни, важно е хората да, нали, да увеличават реалните си доходи, но от това, което всъщност движи икономиката в дългосрочен план, това са инвестициите и усилията трябва да бъдат насочени там. Това, което виждаме последните дни, съжаление, и този пример с отрязаните приходи за таксата върху руски газ, говори точно това, че когато трябва да се режат приходи, се раждат от капиталовата програма, което пък казвам не е най-добрата така. Финал от господин Райков. Съгласен съм.
мисля, че трябва да се търси по-голяма отчетност от тук насетне за капиталовите разходи. България има много конкурентни предимства все още и логистични такива. Имаме извоз с два основни порта на море, имаме Дунава, имаме инфраструктура, в която трябва да продължава да се инвестира много. Имаме много изоставане в ЖП инфраструктурата. Така е. И другия основен проблем, говорейки за инвеститори, е работната сила. С това, което е много ясно прогнозируемо, как ще се движи този тренд, защото той е демографски тренд. И там също трябва да либерализираме пазара за това да стане много по-лесно външна работна сила да работи в България, трансфера на тази работна сила да се случва по-бързо. С тази работна сила се движи и ноу-хау. Така че това също е в фокуса на инвеститорите, когато преценяват къде да инвестират, дали могат да съберат нужната работна сила за периода, в който искат да инвестират. Ама дори и чужденците. Те и българите не искат да остават тук при тези заплати, камо ли чужденците. Никой не иска тук, дори украинските бежанци си отиват. Защото всъщност това е основата за увеличение на човешкия капитал. Да, образованието е разговор, който най-често забравяме. Благодарим ви. Продължаваме да следим дискусиите и решенията в детайли, въпреки че като цяло така облика на бюджет 2024 вече е ясен. Благодарим ви. Благодарим ви. Продължаваме след малко с още теми. Останете с Нова. За цените ще говорим.